HC3000+, е професионален широколентов детектор за RF и IF сигнали в безжични мрежи. Призната е като пионер и лидер в областта на радиочестотните детектори. Моделът се отличава с голям LCD екран, където виждате с точност прихванатата честота на трансмисията и силата на сигнала. Работата с устройството е изключително лесна и не изисква специализирани технически познания. Всички манипулации се извършват с един бутон, разположен в средата на предния корпус. Инструментът за контрашпионаж разполага с 3 различни режима на работа, с които може да открива дистанционни за кола, подслушватели, безжични микрофони, скрити камери, Bluetooth сигнали и много други. Резултатите от всички режими се изобразяват на 8-редовия LCD екран, където освен конкретните честоти, виждате и 20-сегментов индикатор за силата на RF сигнала. Наред с това, може да изберете дали работният процес да е придружен от звукова, светлинна или тиха аларма. Апаратът се захранва с вградена и презареждаема литиево-ионна батерия. Капацитетът и издържа до 3 часа непрекъсната работа, след което трябва да свържете с предвидения комплект с захранващ кабел и адаптер.